На фона на тревожната тенденция за ръст на заразените с коронавирус и на настанените за лечение в болница пациенти, гражданска инициатива събра близо 2000 подписа в подкрепа на искането в Шумен да бъде разкрит център по плазмофереза. Процедурата и мотивите в петицията коментира пред камерата на телевизия Шумен Симона Красева, един от организаторите на инициативата. Госпожо Красева, в началото на тази година стартира гражданска инициатива за разкриване на Център за плазмофереза в Шумен. Какви са основните мотиви и аргументи, които доказват необходимостта от такъв център? Основните мотиви са, че към момента тук се извлича една доза, в смисъл взима се кръв и се извлича една доза плазма от нея. Но докато плазмата стигне до пациента, минават между 2 и 4 дена. Зависи вече там как, нали, дали кръвта е годна и дали е точната кръвна група и други подробности, които кръвният център си ги знае тук. Това нещо, предвид скоростта, с която се осложнява пациента, от това нещо умряха хора. Достатъчно брой хора, включително и мои познати. Това ме мотивира да задълбая в темата и да инициирам петиция и в последствие подписка, която да иска да се разреши на кръвния център в Шумен да извлича плазма. В момента всъщност кръвта от кръвния център, тя се кара до Варна и това всъщност усложнява малко процеса. Абсолютно, усложнява го и до скоро, буквално до преди месец и нещо, имаше една лоша практика с така наречените бележки. Тоест, ако не познаваш човек, който да дари поименно за теб, умираш. Буквално, докато не видят бележка, те не искаха плазма или не им даваха плазма. Това в последствие Министерството на здравеопазването осъди тази практика, каза, че длъжностните лица, които я прилагат, подлежат на санкции и се преустанови, но умряха твърде много хора. Хора, които не познаваха никого и нямаше кой да дари за тях. Колко пъти човек преболедувал COVID може да дари плазма, ако бъде разкрит такъв център? Абсолютният максимум е 8 пъти. Това е приетия стандарт за България, като през една седмица може да се дарява, защото плазмата са антитела, които на 90% е вода и тя се възстановява за няколко дни. Петицията, която инициирахте, до кого е адресирана и от колко души е подкрепена? Петицията е адресирана до господин Бойко Борисов, до министър-председател на България, с копие до господин доктор Костадин Ангелов, министър на здравеопазването, Макфарм Богдан Кирилов, изпълнителен директор на ИАО, защото Министерство на здравеопазването и Изпълнителна агенция по лекарствата трябва да взема това решение, до генерал-майор професор Венцислав Мотавчийски, председател на Национален оперативен щаб, до господин Стефан Желев, областен управител на Шумен и председател на кризисния щаб за борба с COVID в Шуменска област, и до господин Любомир Христов, кмет на община Шумен. Подписана е от 1996 души с точност. Чисто административно има ли пречки в Шумен да бъде разкрит такъв център? Абсолютно грешно тълкуване на закона е, че трябва да се промени наредбата, за да може да се разреши на ОТХ-тата, т.е. отделенията по трансфузиционна хематология, да извличат плазма. Това не е така. Достатъчно е само да се допълни разрешението за дейност, като към него се добави вземане, съхраняване, снабдяване с кръв и кръвни съставки, трансфузиционен надзор. След това се регистрира в Националния център по трансфузиционна хематология София и с това приключва всичко. Няма нужда да се пипа наредба, защото нормативно въпросът е уреден в член 19, алинея 1, точка 4b от Закона за лечебните заведения. Имате ли подкрепа от страна на ръководството на Шуменската болница, от съсловни организации? Абсолютно всички жители на Шумен, в това число лекари и съсловни организации, подкрепят инициативата. Част от тях са се подписали в подписката и просто всички желаят и каквото могат работят в тази насока да се случи.
В случай, че бъде издадено необходимото разрешително за разкриване на център за плазмофереза, се отварят въпросите за кадровата обезпеченост и за наличието на апаратура. Относно кадровия ресурс, се срещнах с няколко хематолози в града, които сами ми предоставиха учебен план по клинична хематология и от който стана ясно, че те имат квалификацията да работят в този център, дори да приливат плазма и всичко, което е нужно да се обезпечи кадровия ресурс. Тоест при една командировка на тези кадри в доболнична в болнична дейност, проблема с кадровия ресурс е решен. Отделно, по време на самата инициатива, в редица предварителни разговори, представители на големи компании в града са готови да се включат по финансовата част. Така че всичко, което ни трябва, е едно разрешение. От тук нататък какво предстои в случай, че няма реакция от страна на отговорните институции? Вярвам, че ще има реакция, но все пак ако пренебрегнат гласа на 2000 души само единствено от Шуменска област, ще бъда принудена да им досаждам всеки път, всяка седмица, ще им пиша отворени писма и ще се воюва в тази насока. Не виждам причина да не бъде разрешен такъв център тук, след като и финансово е обезпечен и това нещо. Това разрешение ще напълни фризера с плазма в града, защото много малко хора успява да си позволят ходене до Варна и даряване на плазма. Кръвта тук, докато се извлече, веднага се взима. И вярвам, че ще се случи, но все пак ще се търси съдействие и от местна власт, за да може да се случи.